Здравейте, мили деца! Сега ще ви разкажем и покажем нашият град Тетевен. Това е центъра на град Тетевен. Град Тетевен се намира стара планина, място с високи върхове, чист въздух и много дървета. Седно е сгушен прегръдката на планината. Това е студенческия музей на град Тетевен. Тук има стари дрехи. Представете си място, което пази истории, като вълшебен съндък със съкровища. Такъв е историческия музей в Тетевен. До водопада Скока. Това е водопада Скока. Водопада се нарича Скока, защото водата скача по високите камъни. Когато слънцето грее, капките прелитат на диаманти. Това е манастир Свети Илия. Тук хората палят свещички за здраве. Това е пещера Сървата дупка. И в нея има камъни, които приличат на замъци. Името на пещера Съевата дупка идва от двама братя Съю и Сею, които едно време играели на жуменка и много обичали да се крият там. Знайте, че в пещерата е доста студено и ако решите някога да я посетите, трябва да сте добре облечени, дори и през лятото. В нея има много интересни форми, направени от камъни, или по-точно от сталактити и сталагмити. Това са камъни, които приличат на високи. Децата често виждат в тях животни, замъци или приказни герои. В пещерата има така наречената зала с чудесен звук, където може да чуем много интересни звуци и дори могат да чуят и как се изнасят концерти. В пещерата живеят и прилепи, но те не пречат на хората. Спят през деня и са много спокойни. Това е Тетевен по-високо. Това е къщата музей на Васил Левски. Къщата музей Васил Левски се намира в село Голям извор, което е много близко до нашия град Тетевен. Това е мястото, където през 1872 година Васил Левски създава първият окръжен революционен комитет, което означава, че там група от смели хора, които са работили за свободата на България, са се събирали и говорили именно за това. Къщата е стара и запазена, така както изглеждала от миналото. Вътре могат да се видят предмети, снимки и разкази, свързани с работата на Левски и неговите помощници. Любопитен факт е, че Левски избира точно Голям извор за комитет, защото хората там били много смели и готови да пазят тайни. Селото било скрито в планината, което помагало на Левски да се движи тихо и незабелязан.
Мили деца, това беше нашият град Тетевен, като ще се радваме един ден да дойдете и да го видите и вие.